В период на застой тетрадката стои разлиствана. От лист на лист изливащи се швят с друг, преплитащи се скитат там думи в плена минали теми. Украсени излитат от редовете поеми към небесата нагоре. Над Варна пращам словата на равни стени, покрития с гръб притискам петна на изображение. Вечен сорт и плод на видение, в корен свитен е в почва, в сляпо въображение. В тън земя скрит разум, сякаш вече обречене. Спънат тип с мозъчен спазъм, вечно обречене. От надежди отвлечене в безсърдечни речни течения, сливащи го с поток от порок след грешни решения. Но така света е бил заформен с наднормен брой завой в лабиринта крив платформен. Объркаш ли оракула, предсказва мъки силни. Стой буден, съня и смъртта са равносилни. Живота ми е скование, не може да се помръдне. Странно е когато някоя мечта се сбъдне. Родителите търпят, не знаят, не забите кътни. Днес очите ми са мътни и подобен е светът ми. Бачкам 8 часа пътни, обработвам някаква песен. Щом талант ми е поднесен, този хит ще бъде смесен. Яжо след зората снесен в 10:30 в родилното с усмивчица съвсем недоловима. За това причина има, щом преди да пропълзи е успял да съчетае щастието със сълзи. Човекът, който се смее, простете ако успеете, че с цялата си наглост ви казвам как да живеете. Дали поредният конспиративен слух е верен? Баща ми каза, дяволът не е толкова черен. Татко, благодаря ти, тези думи ми бяха нужни. И гледам как птиците се връщат от земите южни, свободни и задружни, обитаващи простора. Тук излюпени веднага ги оприличавам с хора. Някои от срам, че са българи, се свиват на кравайче, но когато им е тежко се връщат в гнездото майчино.